Днес съм с Виктория Георгиева, моята приятелка, и ще снимаме 7 секундно предизвикателство. Днес с нас правим 7 секундно предизвикателство и първо ще тегли тя. Сега, че ще теглиш. Обличи една моя рогля и се кажи на камерата да се Готови, старт! 1, 2, 3, 4. Браво, много сяка. Чакай, малко късичка. Добре. Така. Сега Кое да изтеглям след това? взимай. А то е... Донеси ми едно червено нещо в стаята на брат ти. брат ти. О, не. 1, 2, Помогне. 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ето, това е червено. Чакай да покажа. Това ми е бански, обаче не знам защо. Та-да! Добре. Така, сега следва тя да взема от моите. Тичи по-голям. Направи си грозно селфи и го покажи на камерата за 7 секунди. 1, 2, Чакай, че парола има. 3, Какво селфи трябваше? грозно. 4, Айде! 5, 6, 7. Покажи го. Покажи го на камерата. Да бе, чакай да се зареди, бе. Така, сега следва тя. Така. Такова. Ей, чакай. Съдбата. Защо си сложиш такова? Едното е твоето, май. Да. Чакай, бе. Давай, да. Ето искам да падна. Ето. Да. За 7 секунди си обуй чорапите. 1, аз както 2, 3, 4, 5, 6. Не! Ей, че ми остава ли? 7, да. Малко наобратно, обаче. Става. Наобратно е, обаче в Убого ти. Ох, че гледам с чорапи. Как бе? През лятото, защо си също? Защото не обичам да нося джапанки. Да. Така, сега време ти да теглиш. Това моето ли беше? Да. Както взеха ги други. Ето. Добре. Изпи една чаша с вода за 7 секунди. Добре, като я пиеш, тогава ще я броя. Вземи някаква чаша там, ще ги видиш. Малко голяма. Абе, тук. Готови, старт! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Край! Не успях. Казах ти, трябва ти кърпа. Вярно бе, чакай. Нищо, спокойно. И тя не успя. За съжаление. И тя не успя. Сега да й кажа ли предизвикателство? Това и нямаше да се продължаваме. Давай. Не си Добро сърце. ли ти? Да. Не, бе, спри са.
тъпо. Направи си сок. Кок. Направи си кок. За 7 секунди. Да. Вървидем да дадеш лайките. Е там на това. Стирите. Ама не е хубав, такъв направо. Абе, някакъв кок там да си направиш. Чакай сега да се махна на чулата. Чакай. Готово. Старт. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Виждам? Така ти е тил. Много съм хубава. Сега чакай да го разхвърля. Ох, майко. И с трите ластика ли се върза, бе? Да. Един и това не ми такова ти издържа от косата. Аз съм с един. Така. Тъй, това какво е? Това е за теб. Така, Друго сега за тебе. тя тегли. Абе! Тъй като което пани, извикай през прозореца, обичам Кико за 7 секунди. Кико е един приятел. 1, 2, 3. Обичам Кико! Браво! А другото ми предизвикателство ще видиш какво е. Много е яко. Така. И да. Отиди и вземи нещо черно от кухнята. 1, 2, 3, 4, 5. Ето, ножичката. Добре. Чакай да оставя сега. И сега моето. Моето е много яко. Напиши на Кико, обичам те. За Обича 7 се секунди. в това. Окей, тук 1, 2, Чакай! Имам... 3, 4. Ама, чакай! Добре. 3, Ча... 2, 3, 4, 5, 6. Бъднат ми телефона! 5, 6. Нямаш да го направиш, ама. 7. Еми, ни го направя, ама нищо. Това беше от нас, хора. Дано клипа да ви е харесал. И ако ви е харесал, дайте палец нагоре, ако не е палец надолу. Абонирайте се за мен и чао!